За поредна година политическа партия Атака почете жертвите от Старозагорското клане в подкрепа на поклонението, организирано от Арсений Василев. Събитието се състоя пред паметника на опълченеца в София. На 30 юли по нов стил се навършиха 142 години от Старозагорското клане, по време на което в града и района са избити близо 15 000 българи. Повече от 1000 местни жители умират от глад и са отвлечени над 10 000 млади жени, момчета и момичета. Ръководството на Софийската организация на политическа партия Атака склони глава пред избитите мирни жители на Стара Загора и околностите, както и пред българските опълченци и избитите руски войни, които са загинали, отбранявайки града от армията на Сюлейман Паша. Почитаме паметта на старозагорските жертви през руско-турската освободителна война. Там събитията не са се случили буквално за един или за два дена. Много преди това са започнали турски башибозук, кърджали, дали, черпанлийски цигани да избиват в селата около Стара Загора невинни жители. И след това назряват така нещата, че всички хора от селата се събират в Стара Загора, като са мислили, че там може да се отбраняват заедно с руските войни, които са били там. Българските опълченци също са били там. Пристига отряд около 12 000 души, който е наясно, че трябва да отбранява Стара Загора, след като вече е превзет града. Събитията след това са много въодушевени, защото града генерал Гурко назначава временен управник, това е Петко Рачо Славейк, в който извиква всички управници и всички българи мислят, че вече е настанала свободата, за която толкова време са мечтали. Тогава се случва най-лошото, защото се получава призив да дойде командващия на Балканите турската армия, така наречения Соломон Леви Явиш, той е ислямизиран евреин, който не обича българите. И пристига заедно с албански башибозук, към него се присъединяват Халюси Паша, Рауф Паша, всичките, които са били в околността, се събират, за да превземат Стара Загора и да избият населението. С немалкото съдействие и на английския по това време лорд Бъкинсвил, който им осигурява кораби, където ги превозва от Албания, от Епир до Дедеагач. Навлизат без никакви проблеми, обсаждат Стара Загора. Като виждат тези неща, руските войни се укрепват, но виждат, че съотношението е просто неравностойно в силите. Те пристигат и с оръдия, присъединяват се даже такива местни черпанлийски цигани, където са готови само да колят и да грабят, за да може да се облагодетелстват на гърба на старозагорския народ. На този ден преди 142 години започва една серия от сражения, които могат да бъдат определени като епопеята на освободителната война. Старозагорските сражения, кланетата в Стара Загора, в Казанлък, околните села са последвани от сраженията при Шипка. Тази поредица от сражения, поредица от саможертва на българските опълченци и българското население е участвало в тези сражения, всъщност това е основополагащия камък на новата българска държава. И ако си припомним думите на поета, чието гроб се намира тук наблизо, както и неговия паметник, и чието думи, част от стихотворението, са изписани на паметника, който е зад мен. Но аз имам предвид нещо друго. Да цитирам, нека та свобода да ни бъде дар. Нека, но ние знаем, че в нашото недавно има нещо ново, не има нещо славно. Да, той е писал за Шипка, където е, това е върха, това е венеца на всичките тези неща, но Шипка започва от Стара Загора. 16 000
срещу 40 000-ната армия на редовна армия на Сулейман Паша, превозена не от кой да е, прехвърлена от Черна гора на българския бряг от английската флота. Тези 16 000 души успяват да спасят една трета от населението на Стара Загора с цената на собствения си живот, с цената на огромни мъки и огромни усилия. Въпреки всичко, на този ден са извършени от най-големите кланета в освободителната война. Унищожено е две трети от населението на Стара Загора. Унищожени са почти до крак, са избити околните села. Казанлък е бил изтрит напълно от лицето на земята. Изобщо това може да предизвиква като чувство само единствено скръб и едновременно с това и ярост към извършителите. Защото се казва, че по време на война всички методи са позволени, но това нещо вече не е война. Това си е клане, това е едно масово убийство. И тъй като такива неща са се случвали много пъти по българските земи, затова днес българите сме само 6 милиона. Всъщност ние днес можем само да сведем глава и да почетем жертвите на това сражение и последвалите жертви на последвалото клане и да благодарим на нашите освободители, че кланетата не са били по-масови, защото ако не е била шипка, ако не е бил героизма на нашите опълченци, но ако не е била и помощта оказана на опълченците в последния момент от руската армия, а и ако не е била самата война, нас сега нямаше да ни има. А всъщност една нация се крепи и върви към бъдещето си само когато помни своето минало и когато се опира на ето такива моменти, какъвто не честваме, а какъвто почитаме днес. Трябва да помним първо паметта и най-вече да пазим жива историята за нашето поколение, да знаят, че действително хората, които са изкланени и въобще, които са убити, които са дали живота си за България, не са го правили така случайно, а просто да запазят нашия народ, нашата народност и най-вече държавата като цялост и територия. Тук си говорихме с нашите приятели, че ако не бяха изклани специално тези хора там, сега Стара Загора ще бъде много голямо по население, дори колко Пловдив. Така че всичко това е едно отражение от историята, което и до ден днешен ни тежи. Но затова тук всяка година с нашите приятели почитаме паметта на старозагорските изклани хора, които са дали живота си, които някои от тях са успяли да избягат. И затова го правим всяка година и независимо колко хора събираме, надявам се да стане традиция всяка година да не ходим на Стара Загора, а тук е също на опълченица да го правим това нещо. А смятате ли, че има някаква нарочна тенденция да се изтрие или да се подмени или заличи? Да, и това го виждаме и в кавички казано сегашната демокрация от колко години, вече 20 няколко години. Много от управляващите, целта им е това, явно под натиска отвънка се изтриват учебници, изтриват се истинската история в България и това води до показване на новото поколение, че това, което се е случвало във времето, под новите учебници не било така. Говорим и за турско робство, говорим и за дори вече и за Ботев, и за Левски, и за всичките дали живота си за България, наши апостоли и хора, които са милели за нашия род и нашата родина, ги изкарват вече и тех разбойници, предатели. Това, ако продължава така нататък, натам, просто не знам дали ще остане държава, защото, както са казали по-велики хора, когато не се бориш и за историята, и за народа си, държавата лека по лека загива. Доктор Димов, като историк, вашето мнение относно старозагорското клане, булаве, които са се извършвали преди 142 години?
Старозагорските кланета са много важни за нашата история, за формирането им като народ и най-вече за освобождението на България. Това е един епизод от руско-турската война, който със своите жертви трябва да ни напомня за техния подвиг. Подвига за освобождаването на държава, подвиг, който днес не трябва да се забравя, но който, за съжаление, се мъчи да бъде изтрит от учебниците по история. Ние, партия Атака, ние като българи, като патриоти, трябва всеки път да напомняме за хората, които са проляли своята кръв, които са дали своята жертва, които са дали своята енергия за освобождаването, за формирането на съвременна България, на третата българска държава. И затова ние сме тук, за да почетем тяхната жертва. Всички тези символи, всички тези жестове, всички тези празници трябва да обединяват българския народ, трябва да ги отбелязваме, трябва да ги празнуваме и да бъдем обединени като държава, като народ и като нация. Защото разединени под чуждо влияние, колониална държава, това, което случва в парламента в момента, всичко това вреди само на нас, българите.